Тук малко се изгуби. Да. Ето, минавай. Идва. Дясно! Да. Ами това си е опит. Тук на листата, защото те... Тук беше много... Много да, малко си е на фрирайд. Да, ще, като казах фрирайд. Миналата седмица бях на Златица и там имаше... То нали е пак в този район, където е село Антон реално. Да. Оттам до някъде с колелата и оттам върти нагоре. 3 връха, час и 40 минути само бутане. Нема въртене, почти. Не бяхме на този връх, бяхме на друг. Да, нещо подобно. Майко, като погледнеш надолу и направо просто се стиг за безкрайния фрирайд. Аз съм и другото, сега ще може да има 3 човек, само ще някакво тия седмици ще държи подобно време. Вали на един малко секунда. Той е юнто да бъде. Така, Дани, тука, сега ще виж, тука вече си го карал. Тука си го карал, това е едно, където правиш нагоре, надолу, наляво, надясно. Екстра! Да, това му викат ролер костър. Ние предния път, Дани, дойдохме от тук. Това е разпределението. Yes. И по някое време се е вляво. Вляво! Оп, скокчето. Оп. Дай му саше!